Тези три съвета не са зрелищни, но са изключително важни за вашия успех, според мен. Защото без правилното мислене и настройка за успех, можете да забравите всякакви други трикове, трикчета и съвети. Защото в крайна сметка и те няма да ви помогнат, ако мислите по стария си начин. И това мислене, успешното мислене, ако мога така да го нарека в кавички, скачайте вместо да се катерите. Това е едно от едно от тези мотота, които аз имам в живота си, не само за мрежовия маркетинг. Ам, Много от хората, много сме научени да правим всичко в живота си, все едно изкачваме бавно една стълба, много бавничко. Така че, за да стигнем от точка А до точка Б, първо трябва да платим някаква цена и да изкачам да ще бъде с пот, с труд, с време и така нататък, за и да изкачваме тази стълба полека-лека, стъпало по стъпало, едно по едно, за да стигнем един ден, някой ден на върха. Това работи, да, така е. Малките стъпки, те също са много полезни, но вие можете с времето да ускорите този процес. Нищо не ви пречи, абсолютно нищо не ви пречи да скочите нагоре по тази стълба и да прескочите няколко стъпала, за да стигнете по-бързо до вашата цел. И най-бързият начин да направите това е да наблюдавате човека, който вече е там, където вие искате да бъдете. Вижте какво прави той или тя. Направете същото по вашия начин. И просто го направете обаче с още по-голяма интензивност и ангажираност. С действия. И не се самонавивайте, че трябва да внимавате с всяко едно стъпало, да оглеждате по 18 пъти нещата, че трябва да разучавате всяка стъпка, да я анализирате и така нататък. Това ам, е само губене на време. Това не е необходимо. Просто вземете пример от хората, които вече са там, където вие искате да бъдете. Те вече са там. Вие имате избор. Помислете върху това. Какво чувство ще изпитате, ако не го направите? Със сигурност няма да е едно от най-приятните чувства. И се почувствайте и се опитайте да почувствате как ще се почувствате, ако пък го направите, ако решите да постигнете целта си. От това зависи само дали ще го направите или не. Това е вашето решение. Също така, едно от начините на мислене и на чувстване, не само едни сухи мисли, да го усещате, да го живеете това, никога не се връщайте назад. Никога. Това е второто нещо, което искам да ви дам за постигане на целите ви. Е, че аз винаги съм мислила, че никога не трябва да се връщам. Имам, как да кажа, една от най-големите ми движещи сили винаги е била да продължа напред. Не мога и дори не искам да се върна към стария си живот. Не, не мога да си го помисля. Знам, че аз представам да бъда успешна, когато спра да работя. Да работя в кавички. Когато спра да се развивам. И тогава ще трябва да потърся една скучна работа, като служителка, като сервитьорка или така нататък, където да прекарвам целия ден с шефа си, да правя всичко, което той ми казва, да печеля там някаква заплата. Не, никога. Никога повече. Това е за мен.
Тази опция за мен е изключена. Е, като съм изключила тази опция, това е най-големият ми двигател за мен да натискам газта, да дам газ, вместо да седя и да чакам нещо да се случи. Защото, защото, знаете ли, знам колко е хубаво да седим заедно с моите приятели и да живеем така, както ние искаме, с партньора си. Ние живеем това така, както ние искаме. Да изживяваме нашата страст, да осъществяваме новите си идеи и да сме в едно постоянно действие. Това е невероятно. Невероятно. Няма по-добра работа от това за мен. Значи, наистина, наистина няма. Така че, давайте всичко от себе си. Подгответе се и след това не гледайте ни наляво, ни надясно. Само напред. Само напред. Фокусирайте се напред. Правете го всеки ден, всеки час, всяка минута. И нека да експлодира, но никога, никога не се връщайте назад. И успешното хора, как да кажа, успешното мислене е фокусирайте се върху позитивното. Знаете ли, ние сме бомбардирани с един отрицателен буклук, ако мога така да се изразя, през целия ден. Ам, Имам впечатлението, че медиите, не само тук в Германия, живея в Германия, знаете, но и в България, много от от хората в нашето обкръжение са направили някакси за своя мисия просто да ни дърпат надолу, да ни обезкуражават. Особено медиите. И в ежедневието има толкова отрицателни неща, но в същото време има и толкова положителни. Но, знаете ли, значи, човешкият мозък, той изглежда е така проектиран да реагира предимно на негативните неща и събития. Просто се опитайте да се спомните сами за себе си. Кога сте чули или прочели нещо положително от новините? Нещо хубаво. Нещо, което да ви зарадва. Кажете, ей, това е страхотно, това е прекрасно и така нататък, и така нататък. Не. Може би преди много време, преди много, много години, ако изобщо сте могли да го запомните. Но това, което искам да кажа е, просто трябва да се съсредоточим повече върху положителното, което се случва около нас, отколкото в негативното. С други думи, това е което искаме. Искаме, а не това, от което се страхуваме. Така че вижте силните, а не слабите страни. Когато мислите за вашия бизнес или нещо друго в живота, обикновено се фокусирате върху намирането на решение на нещата, които се случват погрешно. Опитайте се да нарушите този модел. Съсредоточете се върху това, което работи и след това работете върху него и с него. И това е начинът. Това е най-важният начин за едно успешно мислене и една настройка, правилна настройка. И наистина е толкова лесно. То е лесно, отколкото звучи. Ако се фокусирате върху проблеми като безпаричие, или пък в личния живот, без партньори, тогава ще свършите без пари и без партньор. Защо да се концентрирате върху това? От друга страна, ако се фокусирате върху успеха, върху това, не ви трябва партньор един вид, вие сте щастливи сам със себе си, тогава идва партньора, който желаете. Така е. Говорим за личния живот. В момента говоря за личния живот. Така се получи и при мене. Но защо е така? Защо това е така? Защото нашия мозък така е устроен, че винаги да ни дава право.
Защото в крайна сметка, в противен случай ще изперкаме, ще полудеем или ще трябва да използваме изключително много енергия. И двете опции не се харесват на мозъка ни. И невронауките, те отдавна са признали и доказали това. И моята молба към вас е, съсредоточете се най-късно, още от днес към положителните неща, които се случват в живота ви. И ще постигнете положителни резултати. Само тогава наистина ще успеете. Ще успеете да продължите и да достигнете върха на тази стълба. Ам, един пример. Не мислете, не мога да постигна растеж в моя екип. Какво ще кажете за този модел на мислене? Какво направих през първите няколко дни след старта си, за да имам двама нови партньори? И как мога да предам това на моите партньори, за да може моя екип да расте? Задавайте си правилните въпроси. Как постоянно да разширявам силните си страни? В началото фокусирането върху това, което работи, изглежда някакси неестествено, насилвате се. Обаче, колкото повече го практикувате, става все по-нормално, рутинно и след това постигате невероятни резултати. Така че, първо трябва да осъзнаете какво сте добри и какво можете да направите. ам, Това, което е изненадващо, ще отворя една малка скоба тук, че много, които работят в мрежов маркетинг, те просто не знаят това. Не знаят какви са силните им страни. Така че, осъзнайте в какво сте добри и какво можете да направите. След това се задайте правилните въпроси. Как мога да повторя това? Може месечно, седмично, дори ежедневно. Това, в което сте добри. Как мога да направя това по-ефективно? Как мога да умножа това, което правя? Или какво ще стане, ако правя само така това, което правя? Ако, ако наистина се фокусирате върху това и след това го приложите на практика, тогава се движите напред много по-бързо, отколкото да се опитвате да оптимизирате, не мога да изрека думата, да оптимизирате нещата, които причиняват проблеми. И това, което аз осъзнах, едно от най-важните неща, когато се фокусирам върху позитивните неща и ги изграждам, тогава 80% от всички проблеми просто изчезват. Тук мога да ви дам един малък пример. Ам, Например, вашия проблем може да бъде, че вашите партньори не показват инициатива, самостоятелно не работят или просто не правят нещо, освен да ви казват от утре започвам или пък това не работи. Знаете ги тези извинения и тези... Ако вашата сила е да спонсорирате, да привличате нови преки партньори, тогава се съсредоточете върху нея, без да обръщате внимание на загубите. Да, винаги ще има хора, които само ще се оплакват и ще хленчат, но това далеч не значи, че вие трябва да станете зависими от тях. Напротив, станете независими от тях. Не се оставайте да ви дръпнат в своята дупка, в кавички дупка, и да ви заразят с техния негативизъм. Ако вече сте положили усилия и енергия да им помогнете, но въпреки всичко, те само хленчат и се оплакват и най-често намират причина за неуспеха си някъде другаде, но не и в себе си,
Дали продуктите не били хубави, или пък били скъпи, или пък компанията, котката, кучето, ням кой е виновен. Винаги има някой виновен, но не само те самите. Тогава го оставете. Енергията си можете да я вложите в хора, които имат същия хъст като вас. Излезте навън, спонсорирайте диво и изграждайте нови директни партньори. И тогава, след кратко време, тези, които кленчат, ще видят, че вие ставате независими от тях. Че вие не подкрепяте бездействието им. И напълно е възможно някой от тях да си помислят: хопа, той вече не ме подкрепя, вау, той вече няма нужда от мене. Хм. Не да видим докъде е стигнал или стигнала. И като види вашия успех, уха, и аз трябва да дам газ. Значи може. И тогава тези мрънкащи, може би пък ще се осъзнаят и ще се размърдат. И с това, че ставате независими, без да обръщате внимание на така наречените мързеливи партньори, ем, всъщност те не са мързеливи. Те им е по-добре им е да се останат на футойла, в тая зона на комфорта. Няма мързеливи хора, според мен, но когато те станете независими от тях, а се концентрирате в спонсорирането на нови, преки, активни партньори за екипа ви, то тогава с вашия личен пример тези партньори може да се активират отново. Или по-общо казано, успехът идва при вас и вашите партньори, защото се фокусирате върху положителните и силните си страни, върху вашите положителни и силни страни. И защото партньорите ви виждат това. Те виждат, че вече не ви е грижа за нещата, които не работят, и те се взимат поука. В повечето случаи. От вас. В повечето случаи те се взимат поука, и то от вас. Сещат с какво почнах. Скока вместо катеренето. И всичко това не само звучи просто и ефективно на теория, но и на практика е така, хора. Използвайте това за себе си и се съсредоточете още днес върху вашите силни страни и нещата, които работят за вас. С това приключвам. Пожелавам ви успех с този нов начин на мислене и настройка. Ваша Пиличка Мутапчиева, Пичето.